Приключенията град си бяга, май си изтървахме влака. Здрастуйте в част 2. Ако не сте видели другата част, защо не сте? Я веднага. Мерси. Ние сме във влака. За София. И пътуваме. И отиваме към Перник. И ще се настаним в хотела. И като цяло танцувахме на гарата. Няма лошо. Всичко е наред. Всички там са останали зад нас и надолу по стъпалата. И като цяло сега си говорим и пътуваме. Перник сме! И в момента се мъкнем с багажите. Искам да ви кажа, че само ми се мре. Аз се чудя, ако питаме някой къде ти знае, дали ще ме разберат. Да, надале. Но, приятели, много е трудно и вървим към хотела. И да стигнем с какво? И да стигнем по-бързо, че не ми се мисля. Once again в хотелът ни. Вау. Май пристигнахме. Наско с неговите мъдри мисли. Хотел с Рома. Не. Наистина да видим стаята ни. Малко ме е страх, честно казано. Аз ме заключих. Боги еди, че много ме е страх вече. Наистина ли? Да, аз. Добре, стана. Те на другата страна. Може да спя тук. Мерси. Да. Дейт. Чао. Окей, хора. Не е толкова зле, реално, като замисля, ми огромния сак, който трябва да прескачам през 10 минути. Но банята като цяло даже е хубава. Има хавлики, има всичко. Пак има огледалци. Но като цяло аз мисля, че даже доста добре. И тук ето се снима нещо. Това. Имаме... Не, мислих, че имаме тераса. Но нямаме тераса. Но имаме гледка към Перник. Неземна красота. Здравейте, хора, ние сега се оправяме. Преди да излезем и ще си мием лицето. И трябва да го хидратираме. Съм забравила сега моите фигички за грим, който знае, за тях знае. На предишния ми клип реално бях с тях. И сега трябва тези малки бретончета да ги оправя без грим. Какъв грим, бе? Без Фиби. Сега се оправихме и сме готови и тръгваме. Като цяло така изглежда всичко, след като сме се оправили и да. Първо сме долу в фуето и ще ходим за храна и след това се прибираме и ще си почиваме и да. Сега пазаруваме всичко. Чуй, къде са зелените ябълки? Ева там. Да покажа тук как да пазаруваме икономично. Ябълчици. Хубаво, изгодно си ядете, без да ядете чипсове. Kaufland, спонсорирайте ме! Хора, ние взехме някакви неща и като цяло взехме много за пиене, но всички като погледнат към ключката и са такова като защо толкова за пиене, обаче ние сме го разпределили. Нямаме план в главите ни. Заради това сега сме на касите и ще плащаме и ходим да ядем от Аладин. Взехме нещата. Спонсорирайте ме! На лице отиваме да папаме от Аладин и от някакво детенце. Всичко е наред, И ще се прибираме после пак в хотела. Хора, това е състоянието. Kaufland, спонсорирайте ме! Нина се опитва
Ина се опитва да си продаде дюнера на всеки срещнат. Даже без пари, човек, без пари. Аз не мога да си взям храната, но всичко е наред, само Ериана мога да изпия напълно. Го аутфита, хубави дънчици, найкчета, това е. Чуваш ли? Искам да кажа нищо. Само да кажа това на тези. Сто пъти по-хубаво е. Оказа се, че имаме сбъркана позиция. Много лошо ни се спише. Сирият. Така е, да. И тук ни пускат някакви музики хора и аз не знам да свържа двата края. Тук нас има гледа като полен, гълъб. Чайката Това е. Хора, това е истината. Това сме ние на трика. Да, наистина. Това сме ние. Спонсорирайте ме! Тия с картошки, защото имам чувство, че ми трябва бекъп план, когато си се угодни. Това е най-ко... Стратега. Стратег. Лаки, лакатата се май. Пум. Не знам текста нататък, но няма проблеми. Хора, студено е. Само да ви кажа, че колкото и години да правя кавър, то с корейски не го научих и този текст не го научих. И аз. Ма това не, че правя едно време кавър, ама... Няма значение, Боги, важен е опита. Важен е опита. Да. И още веднъж, спонсорирайте ме! Какво мирише? На ягодки. This voice is my alter ego. Ягодки. При нас има 4 ябълки. Има при вас какво има? 4 ябълки? 4 ябълки. То сега ми е малко по-изчаква гласа. 4 ябълки. Боги, ари калфа да те спонсорира, ако искаш. Спонсорирайте ме! Хора, ние се прибрахме. В момента ще пълним хладилникът с всякакви неща. Първо нещо, което купихме е сокче. Сокче за всякакво време. Имаме състезание, трябва да пием. Трябва да е готинко. Спонсорирайте ме! Елфант, ако може да ме спонсорирате. Мерси. Фюстинце. Всяка си взех хихота, всякакви, защото в нашата организация ние сме най-големите фенове на хихотата. Хихото е запазена напитка на един танцор след тренировка. В нашата организация, да? Още хихота. Трябва да има и вето... Абе, човек. Така, взехме също и ябълки. 4. Падна на земята. Приятели, това е нашия хладилник. Пълен с всякакви напитки, ябълки, сандвичи и там още напитки. Давай! Как съм метна? Метна просто от глава. Май да си чупиш главата пред състезанието. Чао, Боре! Чао, Боре! Чао! Насто! Здорово! Да. Не думай, кака! Това е, хора. Събрахме се. Фантастика! И аз много мека коса имам. Еми, изкъпал я е. От Хора, много му е мека коса. И само тъмън ще го затварям. То ще излиза, аз дай. Що ме критили днеска? Само да ви кажа, че Богите има много яка канал. И много съм се смяна на някои от влоговете.
Чакай, я ще стрелям. Хора, станете. Маленька част. Доснат. Хора, станете. Отново от шкафа. Горето дойде за момент. Снимат я под шкафа. Стига, Сани! YouTube ще ми баннат клипа. Стига. Тъмнела, приятели. Айде, чайка. Малко май на филма. Много ръце стана. Оле, стига. Здравейте! Абе. Здравей, аз се казвам Лайна. Не мога. Лайна. И аз си влизам в морето да си плувам, аз си влизам надълбоко, аз съм пълнила на плуване и абе, мога да плувам. И изведнъж нещо тряс надолу и аз се изгубих. И съответно, колкото повече се опитваш ти да и драпаш, толкова по-лошо става, защото повече се изморяваш. И аз мъча се да изляза, да дам някакъв знак. И накрая вече останах без сили, едва се движих във водата и просто си казах, еми кот беше, той беше. Вечерта приключи и дойде време за деня на състезанието и тук вървим към залата всички с багажите. Тук снимам отново абсолютно всички. Хора, ние вървим по пътя, всички са зад нас, пред нас. Имам чувство, че изгледаме с едно от Перник. Буквално няма нищо никъде. И скоро сме там. Заграваме се сейти с Зазито. Гривнички. Сърцето на Ева е възпряло. Казвайте си гривнички. С изпълнението Unforgiven Altar. Хора, спечелихме първо и четвърто място. Изграхме станцията и много не снимах, понеже исках да се насваря на момента и да се фокусирам на процеса, но имаме първо и четвърто място. Сега имаме пауза до 8 часа. След това имаме наград солото и нашия стрит проект Wish Us Luck. Започва стрит денса, където сме другата категория и сега се кремирахме наново. Играят се и бързо до магазина да вземат някакви храна и такива неща. И ние сме към 8 часа, в момента е 6, но ще се справим, всичко е наред. Keep it positive. Седнали сме и гледаме всички представяния. Хората и деца убиват. Те са нереални. Минахме и сега има Dance Battles.
Заснемах много малко, но исках да се фокусирам над състезанието и пристигнахме пак в хотела. Никол се къпе. Купон имаш, купон. Радвай се. Хора, сокър в лед. Вижте, И е 3 часа. Чакайте. И Ваня, чуйте. Сока е лед. Оф, много, знаеш как ми се пиеше сокче? Той е с крижина. Хора, правим... Пробиваме с ключ сока, за да се направим скрижина в 3 часа. Хора, това нашето не е адекватно. Скрижина. Аз изобщо не бях снимала, но в момента сме в хотела и сега 10:30 на 10 март и тръгваме към София. Ето ги нещата и сега слизаме долу в фоайето. Хора, вижте какъв гущер имаме. Граците се го хвана в ръцете. Ние сме на гарата и чакаме иначе влака ни. Ядем в гарата. Буквално е брутално. Ще разрева. Това е много вкусно. Unpopular opinion, по-вкусно от виенска в Шумен. Да инвестираш. Е там и си избират от тази машина и е много яко. За хора, вика, сте виждали вендинг за пица, защото аз не бях пица. Снимахме още танци в гарата и трябваше да си хванем веднага влака и тръгнахме за Шумен. Найко, давай! Хайде, играем на GCK! Кога е последно се напика в легло? Давай! След този клип почти веднага слизахме от влака и пристигнахме в Шумен. И хора, това беше моят влог. Надявам се да ви харесва, да ви е било забавно. Ако е било така, може да се абонирате за канала ми и да лайкнете видеото. Обичам ви! До скоро! Здравейте и добре дошли в Перник!